Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Кога е по-добре да се проведат парламентарните избори у нас? Отговорите търсим тази вечер с социологическо допитване на живо с Alpha Research. След серия консултации на президента, в които чухме позицията на широк кръг представители от здравните експерти до политическите сили, които ще участват в изборите, ще коментираме темата с анализатори в студиото. В социологическите данни на референдум ще видим и кои форми на гласуване имат най-голямо одобрение от хората. Вашите въпроси и мнения могат да станат част от нашия разговор на страницата ни във Facebook, където излъчваме предаването в реално време. Ето кого поканихме за участие в дискусията ни в този първи за годината референдум. Добър вечер на доцент Антони Гълъбов, политолог и социолог, преподавател в Департамента по политически науки в Нов български университет. Добър вечер. Здравейте. За много ден. Добър вечер и на политически анализатор Слави Василев. Добър вечер. Здравейте. На Даниел Стефанов, политолог и експерт по изборни системи. Добър вечер. И на Димитър Димитров, политолог. Мнозина от вас го помнят от едно наше юлско предаване, когато тук бяха млади активни хора, които участват в протестите. Добър вечер и на вас. Добър вечер, до нова. Сега е време да започнем разговора. Да започнем с предвидимия въпрос. Следите ли консултациите, следите ли позициите на различните участници в тях и кога според вас, доцент Гълъбов, трябва да бъдат изборите? Следя онова, което може да се проследи. Имаме проблем, тъй като тези срещи, част от тях всъщност не бяха предавани изцяло на живо. Аз се надявам, че ще видим пълни стенографски протоколи, за да можем да се ориентираме за онова, което не беше излъчено. Ние ги излъчвахме на живо в страницата на новините на БНТ и други медии. Бяха излъчвани на цяло. Така че в това отношение, особено в уикенда, имахме по 13-14 минути от среща, което едва ли е достатъчно, за да се съставим пълноценно мнение. Аз смятам, че определенето на датата на избори зависи от една пропусната възможност. Смятам, че господин Радев пропусна да направи реални консултации. Като се има предвид конституционното му правомощие, именно той да определи датата на избора, ако имахме консултативен процес, темата, която трябваше да се обсъжда, е как да бъдат синхронизирани графиците и хронограмите на различните институции, така че към дадена дата да можем да постигнем оптимално съотношение. Изглежда, че по-скоро април е по-разумен, отколкото края на марта. Господин Василев, какво беше вашето мнение? Защото ние в началото на декември, мисля на 7 декември, чухме президента да казва, че изборите трябва да се проведат в срок, т.е. на 28 март, и приехме това за дата. Сега обаче тази серия консултации по-скоро е знак, че се обмисля нова дата ли? Как го приемате вие? Сега нека да напомня на зрителите, че датата за изборите се фиксира посредством указ. Указ все още няма разписан. Указът ще бъде разписан, ако не се лъжа, края на януари, когато президентът ще обяви кога ще бъдат провеждани изборите. А въпросът на датата на провеждане на избори, то не е просто един календарен въпрос, който трябва да се определи в рамките на тези два месеца. А понеже сме в извънредна епидемиологична обстановка и президентът има желание да се запознае възможно най-точно и да мине чрез него тази важна комуникация, която се осъществява последните два дни в администрация на президента, между всички парламентарно и извънпарламентарно представени партии и органите, които са отговорни за провеждането на изборите. Аз очаквам по-скоро президента да насрочи избори по-близко до дата 28 март, може би не на 28, но със сигурност по-близко 28 март, отколкото другия край на срока, а именно май месец. Даниел Стефанов и Димитър Димитров. За мен смисъл от такива консултации беше да се постигне някакъв поне малък консенсус между основните политически играчи за датата на изборите. В тази ситуация това според мен беше основният смисъл от такива консултации. Виждаме, че се тръгна по един абсолютно различен път. Не само, че няма консенсус, а виждаме, че има едно доста сериозно противопоставяне, което е вреда на изборите. Абсолютно вреда, защото в тази ситуация, когато говорим за въвеждането на нови мерки, когато говорим за опасността от много ниска активност, когато говорим за една кампания, която ще е в доста особени условия,
Беше важно всички основни играчи да се съгласят за една дата, а не в момента всеки да отива при президента с своите искания, които са от години. Всеки, който занимава с избори малко, знае общо, дето може да прецени коя партия с какви идеи ще отиде при господин Радев. Господин Радев, съжаление, е нов в тази игра и като че ли падна в този капан. В момента ние вече не говорим толкова за дата, говорим за очакванията на всяка една политическа партия, как да се промени изборното законодателство. Нямаме консенсус върху датата. Другия проблем, който всъщност стана е, че в такава ситуация, както изборната администрация, така и политическите партии, така и гражданите, беше добре да знаят доста отдалече кога ще бъде датата на изборите. Колкото по-отдалече, толкова по-добре, защото толкова по-ясен план имаш за подготовка, особено когато говорим за изборната администрация. И вместо да го знаем още декември, сега може би ще знаем чак февруари, дали изборите ще са март. И относно очакванията на обществото, не случайно така задавам въпроса към Димитър Димитров, защото тогава, когато вие участвахте тук в предаването с ваши съмишленици, имаше едно основно искане, възможно най-бързо да се проведат избори, възможно най-бързата дата беше 28 март. Сега смятате ли, че нещо се отлага във времето? Какво е вашето усещане? Следите ли това, което следя внимателно развитието и на консултациите. А като цяло, ако можем да говорим за капан, в който президента падна, по-скоро именно това декоративно изявление пред медиите за датата 28 март, изглеждаше, че действително той опитва по някакъв начин да спечели симпатиите на хората, настояващи възможно по-скоро да имат ново правителство. В момента обаче, като че ли аз съм съгласен, че датата, като дата, по-скоро става второстепенен въпрос и се отвори една кутия, не бих я нарекал непременно на Пандора, но летят всякакви предложения, кои по-смислени, кои не. За мен положителното в тези консултации е, че освен основните политически играчи, освен здравните власти, възможност да задават дневния ред получиха и българите в чужбина. Доколкото, разбира се, участващите в вчерашните консултации могат да бъдат представителни. Това не е много възможно, когато говорим за хетерогенна общност, много всеобхватна, каквато са българите в чужбина, но, подчертавам дебело, изключително важно е за изборния процес и неговата легитимност да има колкото се може по-високо участие на българите зад граница в изборния процес. И се надявам наистина това да се случи, да има воля за това. Въпрос на наш зрител. При очаквана ниска избирателна активност на предстоящите парламентарни избори, не знам всъщност дали е очаквана такава, но може би хората остават с такова впечатление към момента. Дали е по-добре изборите да са през март или по-късна дата ще даде шанс за по-задоволително участие на гражданите с избирателни права? Смятате ли, че, как да кажа, да се опитам леко да променя въпроса. Кой не е готов за избори на обявената най-ранна дата 28 март? Властта, която трябва да ги организира, партиите, които трябва да мобилизират хора да ги подкрепят, или самите хора, които мислят и за вирус, пандемия и така нататък, господин Василев? Аз мисля, че изпълнителната власт и кабинета са първите, които са в дългата редица на неготовите субекти. След това ги следва пряко Централната избирателна комисия, която зависи от решенията, които Народното събрание ще приеме. Така че не готови има много. Партиите, според мен, извън парламентарните партии, също не са в особено добро състояние. Но нека да кажа нещо друго. Датата на изборите, ако мога да се върна на първия въпрос, то не е просто календарен феномен. Отново стигам до там. Това е сложен процес в ситуация, в която има много въпроси, на които ние нямаме отговор. Как ще гласуват хората, които са карантинирани? Как ще гласуват хората, които са в чужбина? След като българското изборно законодателство не позволява гласуване по пощата и не позволява секциите да отиват при избирателя, освен ако той не е пред физическо запрещение, по какъв начин се организира този сложен процес? И понеже имаме само 2 месеца до първата възможна дата на изборите, затова президента направи тези консултации, за да видим всички ние, българските граждани и отговорните институции, че работата, която трябва да се свърши, която напомням, тя не е на президента отговорност. На президента отговорността е просто да подпише указа. Отговорността е на изпълнителната власт и на правителството, които
трябва да решат много въпроси. Тоест, работата, която трябва да се свърши до провеждането на изборите, е много мащабна. Избори има, когато имаш избор, написа някой току-що. Кое може да повлияе повече на избирателната активност, доцент Гълъбов? Страха от пандемия или, да кажем, липсата на изявена политическа сила, която си готов да подкрепиш? Изглежда, че ще е съчетание от фактори. Ако мога само да продължа. Определянето на датата стартира един механизъм, който в конкретния случай ще е по-сложен, тъй като той трябва да окаже, например, аз съм убеден, че ние трябва да направим изборите в физкултурни салони и в спортни съоръжения, а не в класни стаи. Че трябва да създадем усещането в българските граждани за това, че това са пространства, в които те ще могат да се чувстват спокойно. В същото време българските граждани показаха през тези месеци, че положиха усилие. Това се усети. Хората положиха усилие да спазват мерките. Така че, ако се използва това, което вече имаме като натрупан капитал, защото това показа и по-високо доверие към самите мерки, трябва да не се разпилее този капитал в съмнение относно готовността на институциите. Между другото, господин Радев на 6 януари заяви, че според него никой не е готов законодателно, не знам си какво. В смисъл, след което проведе тези срещи и разговори, което всъщност означава, че той имаше своето мнение предварително и нямаше нужда от тях. Но политическите сили... Но обществото, само ако ми позволите да репликирам доцент Гълъбов, обществото имаше интерес да чуе, според мен, че всичките тези институции и отговорни партии не са готови. Какво? И може би фокуса на обществото върху тези лица, които са отговорни за да проверят изборите, ще ги накара да мръднат малко в правилната посока, тъй като разстояние има много, което трябва да бъде изминато. Обществото, ако изобщо чу нещо, чу това, че председателят на Централната избирателна комисия каза, че през тази седмица ще бъде финализиран договор. Това се знаеше от един месец. От Държавната агенция електронно управление казаха, че през тази седмица ще бъде готова методиката за оценка на съответствието. С други думи, ако господин Радев беше направил разговорите тази седмица, обществото щеше да чуе друго. Димитър Димитров и Даниел Стефанов. Господин Димитров, от всичко това, което чуваме, голяма част от тези детайли са, може би, прекалено специализирани, но те са важни. Да. Вашето усещане... Повече или по-малко им се гласува на хората в момента? Значи, загуби ли се някаква енергия? Темите, които обсъждаме в момента, са строго технологични по своя характер. Те са важни. За да се повиши избирателната активност, за да имат мотивация хората да излязат и да упражнят своят най-демократичен инструмент за участие в тези процеси, на нас още не е почнала кампанията, може би. Хората искат да чуят ясни послания. Как ще се излезе от кризата в здравеопазването след края на пандемията? Как то ще се модернизира? Как ще се оптимизират практики в лечебни заведения, които са буквално архаични? Какво се случи в образованието? Как да се привлекат мотивирани и способни кадри, млади хора, които да влязат в класните стаи? Има ли опасност от нулева година? Има ли опасност от това хиляди български ученици да отпаднат от системата? Феномен, който се случва много преди да ни достигне китайския вирус. Това са важни въпроси. Как ще върви напред малкия бизнес в ситуация и на икономическа криза? Да, кампанията може би още не е почнала, макар че виждаме включително правителствени лица да обикалят, да показват завършени вече строителни участъци, които се срутват дни по-късно и се оказва, че всъщност няма издаден акт 16 и проектът не е завършен. Това всъщност е предизборна кампания, която вече тече, макар и така отделено от въпросите, които могат да поставят журналисти, обществени фигури, анализатори. И от управляващите, и от някои от останалите политически сили, които също искат да печелят гласове на тези избори, съвсем разбираемо. Тази кампания, господин Стефанов, която очакваме да започне, сега за момент да оставим момента с датата, един месец преди това, със сигурност ще се проведе в някаква странна ситуация. Основните медии ще предоставят телевизионните студия, сайтовете също, предполагам, ще имат различни форми, радията да не изброявам. Но ако няма възможност кандидатите да се срещат очи в очи с своите избиратели, тогава няма ли да се повиши много възможността всеки срещу малко пари да си изработи една
мръсна кампания в социалните мрежи, например, непрекъснато да спами с фалшиви новини, да стане една битка на някакви такива неясни публикации, които тотално да изместят това, за което Димитър Димитров говори. Аз не мисля, че тази възможност отсъства в някоя друга кампания, за съжаление. А коронавируса не е нещо, което ще промени мисленето на политиците. Може би е важно все пак да кажем, че до момента са проведени между 90 и 100 избора по цял свят на различни нива. Да, и тук нашите зрители казват, толкова хора гласуваха, сега да не го превръщаме в такъв точно така, да. Сложен въпрос. Но ясният тренд е ниска активност. Има няколко, може би, избора, които се отличават от всички останали, където активността е по-висока. И това са много явни случаи, в които има решителен вот. Единият от тези случаи беше само преди месеци в Щатите. Там видяхме, че ако има така ясен залог в изборите, тогава активността може да бъде по-висока. Дали българските политици ще успеят да превърнат тези избори в такъв тип вод, аз да ви кажа честно, малко се съмнявам, защото, както виждате, усилията са все повече съсредоточени върху това как да се променят изборните правила, как датата да се премести така, че да ни е по-удобна. До момента не съм сигурен, че избирателите са чули нещо от това, което ги интересува, от тяхното ежедневие. Значи слушаме какво ли не, лоша инфраструктура, корупция и така нататък, но много малко се говори примерно за това какво се случва с хората в тая криза, икономическа гледна точка, колко фалити има, колко хора останаха без работа. И ако това продължи, нали, това е един стар и много вреден навик на българските политически партии, преди изборите да не говорят за това, което се очаква от тях да кажат, а им постоянно се държат за изборните правила, да искат да ги променят в последния момент, да обясняват как изборите са едва ли не едно правило в изборите ще промени всичко останало и ще реши всички проблеми. Не, това не е така и това е много лоша практика. Ще видим нашето допитване сега за видовете гласуване. Искате да добавите нещо? Да, моля ви кратка, да. Вие засегнахте темата за избирателната активност. Понеже българската политическа система, когато избирателната активност е ниска, то системните и много добре организираните партии винаги печелят, а ние преди малко повече от 6 месеца, както отбеляза господин Димитров преди малко, бяхме в ситуация, в която аз бих нарекал политическа криза. Хората искаха оставка на кабинета. И понеже здравната криза очевидно е тема номер едно в обществото, то политическото желание на хората, които искаха смяна на статуквото, смяна на модела и този кабинет да си отиде, това политическо желание сякаш остана второстепенно. И колкото повече акцентираме върху темата COVID, здравни мерки, датата на изборите, за да акцентираме върху здравето на гражданите, толкова повече тая част струва ми се на мене от българските граждани, които са готови да отидат да гласуват извънредно и които по принцип не гласуват, но имат желание да отидат да пуснат бюлетина, за да зашият един шамар на те, които те наричат мутри. Струва ми се, че това остана на заден план. Дано да имаме достатъчно време и дано да не обръщаме само внимание на здравния аспект на изборите, тъй като политическата страна на въпроса, струва ми се, е не само много важна, ами тя е с доста по-важен хоризонт, отколкото здравната криза. Не ми изглежда и по това, което виждам като мнения, които хората пишат в момента, докато водим разговора тук, че е така, че те подценяват. Само за още две мнения ще прочита за определянето на датата и след това ще видим допитване. Едното от тях е, че ние реално в тази ситуация с пандемия и разпространение на вируса нямаме гаранция каква ще е ситуацията през май месец и дали тогава няма да е същата каквато би била в края на март. И другата е, че по-късна дата няма да навреди на никого, но ще даде възможност на повече хора да гласуват вакцинирани или не, и най-вече на тези над 60 години, които към настоящия момент отказват да отидат да гласуват от страх, че могат да се заразят. Сега допитването, което изследва нагласите на хората, участвалите в него са давали повече от един отговор, от кои варианти биха се възползвали да гласувате на предстоящите парламентарни избори. 65,8% добре познатото пряко гласуване с бюлетина в секция. Малко над половината, 50,2%, машинно гласуване в секцията, дистанционно електронно гласуване с близък резултат 49,8%,
по пощата 14,3. Сега ще ми се да започнем отдолу нагоре, защото гласуването по пощата като че ли е, поправете ме ако греша, но идея, която най-последна се появява тук при нас. Виждам, че някои от хората се отнасят с известен скептицизъм. Едно мнение, надявам се да мога сега да го намеря, което казва, че не трябва да има гласуване по пощата, защото ще има неотчетени гласове заради неподготвеност на институциите, но голяма част ще бъде отчетена, за това по-добре нещо, отколкото нищо. Гласуване по пощата реалистично ли е това да бъде организирано при желание на политическите сили да се случи на тези избори за парламент сега? Без значение края на март или април месец? Не. Не. Защо не? Защо винаги нещо, което е ново и различно, много ни харесва по принцип, обаче не му е сега времето? Много добър въпрос, за който сега ще ви отговоря според мен как стоят нещата. И тук много пъти е става въпрос за това. Истината е, че с изборната администрация, която имаме в момента, начина по който тя е построена, много трудно можем да говорим за някакви нови и по-сложни методи за гласуване. Било то онлайн гласуване, дистанционно онлайн гласуване или дори гласуване по почта. Защото една модерна изборна администрация трябва да прави много повече неща от това, което в момента Българската Централна избирателна комисия може да прави. Тя е една започната и недовършена институция и затова има хора, които все пак трябва да понесат тази отговорност, които са писали този изборен кодекс 2013-14 година. Ние трябва да сме наясно с това. Ако ние не променим изборната администрация, как тя е структурирана, не може да се надяваме, че някога ще имаме някакви различни методи за гласуване, нито друга избирателна система от тази, която е доста устойчива в момента на всякакви грешки, нарушения и така. Димитър Димитров, Антони Гълъбов. Аз съм напълно съгласен, че имаме нужда от устойчива избирателна система, която не се променя в продължението на мача. Но въпросът за гласуване в пощата не мисля, че се появи вчера буквално или пък днес на дневен ред по никой начин. Да, така по никой начин не е екзотична идея, както днес беше наречена от доктор Дариткова на консултациите. Ако греша, ме поправете. Вие сте по-опитни и знаещи от мен, но на последните избори за евродепутати 15 държави от Европейски съюз мисля са приложили гласуване по пощата. Какъв е смисъл от едно подобно гласуване? То със сигурност аз съм реалистично гледам на нещата и в момента няма никакво време да се реализира, именно защото няма капацитет на изборната администрация. Не, и за два месеца никой не въвежда нов метод за гласуване. Така е, но в някакъв момент просто да не се окаже, че тя изборната администрация тотално неподготвена провежда избори по принцип. А ако имаше действително воля да се желание... Машинното гласуване за вас крачка ли е към промяна? Със сигурност не е панацея и там също могат да се случат машинации, фалшификации. Във всякакъв тип гласуване може да се стигне до това. И е напълно естествено хората да ги е страх. Но за да може да има възможност, колкото се може повече хора да участват в процеса, тези въпроси се поставят на масата година или две по-рано. Ние не сме разбрали вчера, че предстоят избори тази година. Те са редовни в крайна сметка. Просто на мен ми се струва, наистина се надявам да не е така, че политическият ни елит, управляващите, действително залагат на по-ниска избирателна активност, за да може да се пресъздаде статуквото и особено българите в чужбина. В крайна сметка протестите, за които говорихме по-рано, те не се случваха само на площад на Независимост. Всеки ден ние виждахме граждани на Република България, живеещи зад граница, които по свой начин изразяваха позицията си и протестираха не само срещу правителството, а и срещу главния прокурор господин Иван Гешев, иначе по който прокуратурата функционира. Ако тези хора не получат шанс да упражнят своето право на глас и избирателната активност е потресаващо ниска, то следващия парламент, освен че ще бъде непредставителен, може да бъде и много по-нелегитимен, отколкото би било здравословно за нашата демокрация. Антони Гълъбов. Ще е още по-трудно, само да добавя. Антони Гълъбов. Нека да не се ограничаваме само до технологията. Връзката между технология и участие на гражданите в изборите не е толкова пряка. Това, което имахме като достижение преди години, беше в възможността за подаване на електронно заявление от чужбина за това, че даден човек би желал да участва в избори.
Големият ни проблем е много по-системен. Ние нямаме технология, нямаме структури, през които, да кажем, там, където имаме 200 български граждани, които живеят в един и същи град и искат да упражнят правото си на глас, да могат да го направят. Тази информация се събираше, но ние знаем твърде малко за българите извън България. Ние нямаме институционална традиция на контакт с българските общности извън България. И тази институционална традиция не ни позволява, например, да знаем какво е адреса, на който да се изпрати двойния плик и от който да очакваме подадената бюлетина. Там, където това работи, в швейцарските кантони, има обозримост, в която е ясно къде всъщност се движат тези пликове. Френската техника с гласуване чрез представител в България, никой не желая да чуе за нея, за това, че някой може от името на някой, упълномощен от него, да гласува. Днес беше казано, мисля, беше обвързано активната регистрация с възможността за такова гласуване по пощите. Действително, вероятно, трябва да има някаква свързаност на тези два принципа, за да сработи. Но аз друго се чудя. Защо ние... Как трябва да бъде построена логиката? Искаме да кажем, че ние сме готови да направим някаква промяна, да дадем на възможно най-много хора възможност да гласуват. Дали са българи в чужбина, дали са тук, дали са под карантина, дали имат възможност да отидат до секциите. Решаваме кои са тези възможности и работим по тях. Иначе ние, ако се върнем на бюлетина в урна, сигурно също ще намерим някакви слаби... Ние не сме много мръднали от бюлетина в урна. Само да кажа, че... Това остава най-добрият начин за гласуване в целия свят. Така че... Възможно е, но характерно за българската политическа система и българския изборен процес, струва ми се, че връзката между технология, нещо, което каза доцент Гълбов преди малко, връзката между технология и изборен процес е важна, за да се произведат качествени избори. Тъй като в България съмненията, че изборите, които се произвеждат, са повлияни по един или по друг начин и недостатъчно представително е изразението на реалния вот на българския гражданин. Мисля, че тези съмнения са широко споделени, особено от хората, които знаят и виждат по какъв начин се произвеждат избори в България. Включвам тук набързо едно мнение. Да напомня, искам 14% да... от бюлетините са недействителни. Не, значи, ако 14% е трета политическа сила, как искате да не го коментираме? Ако ще коментираме истински неща, а неща написане във Фейсбук. Ама не, това не е ли така? Сега 14% е процент, който просто не знаете от какво е съставен. А колко според вас са процента на недействителни бюлетини? В България, типично, на избори процента на недействителните бюлетини се движи в нормални граници, приемливи за Европа. Какъв е този процент? Сега няма да ме изпитвате. Аз ви казвам. Не, това е един път се е случило, това е на местни избори, това е резултата за общински съветници. И това не означава, че че хората са гласували и не знаят как да гласуват, не знаят как да употребят бюлетината, а означава, че много от тях не са искали да гласуват за общински съветник. А за съжаление, секционната избирателна комисия им е дала бюлетина. Това означава. Нали, когато говорят с такива неща, просто трябва да ги познават. Освен това, аз се намесих толкова остро, защото не мога да остана равнодушен, когато постоянно говорим, и то от все пак така трибуна на Национална телевизия, че изборите в България са едва ли не фалшифицирани. Никой не е казал тук такова нещо. Да, има съмнения. Просто... Но когато кажете, че има съмнения, трябва да кажете, че и доказателствата за това практически почти... Аз цитирах процента на невалидни бюлетини, който е много висок. Да, не, обясних ви как идва, нали, когато нямате обяснение за това, не дайте да го потребявате като аргумент. Не трябва да се говори, особено в ситуация, в която сме ние. Когато, нали, допреди малко говорихте за диска избирателна активност, кой нормален човек ще отиде да гласува, ако ми обяснявате, че едва ли не, администрацията не може да се справи, изборите са фалшифицирани. Не трябва така да се говори. В България, особено когато говорим за парламентарни избори, когато говорим за избори за президент, когато говорим за европейски избори, мога убедено да кажа, че не е имало случай, в който, въпреки дребни нарушения неточности, Димитър, резултатът е бил различен от това, което хората са гласували. Дайте да го чистим. Само изречение, моля, Димитър Димитров. Със сигурност има съмнения на хората в легитимността на изборния процес, със сигурност има съмнения за фалшификации. Начинът да се повиши доверието и самите граждани да се включат в процеса, освен гласувайки,
е като се запишат за наблюдатели или пък за застъпници. Днес самата председателка на парламента заяви в рамките на консултациите, че в секционните избирателни комисии всъщност се случва гражданското участие в изборния процес. Сега друг въпрос, че вчера Томислав Дончев каза, че в секционните избирателни комисии стари неграмотност, сега как се разминават, не знам. Но има хубави нови инициативи, като например Ти броиш, което ще даде възможност на колкото се може повече хора, надявам се десетки хиляди българи, да отделят малка част от времето си в рамките на изборния ден и да бъдат там на място, когато се преборяват бюлетините и се изготвят съответните протоколи, за да може тези съмнения, за които се говори, да бъдат Антони Гълъбов. Нещо много важно, казвам го като бивш активист на Българското сдружение за честни избори и граждански права и като експерт на Transparency International. С други думи, последните 26 години се занимавам в общи линии с наблюдение на избори. Смесването на застъпници и наблюдатели е недопустимо. Чухме го многократно в фразите на господин Радев, чухме го многократно в изявления. Каква е важната разлика? Застъпниците са застъпници на политическите партии. Те носят бач с името на партията. Наблюдателите са ни важни, защото тези хора трябва да бъдат обучени. Те трябва да знаят какво наблюдават, а не да просто да присъстват. Наблюдателят е сетивото на гражданското общество, през което може да се усети къде има проблем. Мониторинга, който прави Асоциация Прозрачно без граници последните повече от 5-6 години, показва, че най-големите проблеми изникват именно свързани с секционните комисии. И това е големия проблем. Политическите партии в момента трябва да гарантират, че имат достатъчно добре подготвени хора, които да бъдат в тези секционни комисии, защото част от проблемите с протоколите идват точно от подготовката на членовете на секционните комисии. А има ли Но смесването на наблюдатели и застъпници е абсолютно Добре, подрежда. Нека да вземем сега фигурата на наблюдателите. Има ли в правилата към момента за провеждане на избори у нас достатъчно възможност за силен граждански контрол или участие или свидетелство на хора, които симпатизират на една или друга политическа сила, за да видят как се случват нещата. Защото това многократно беше казано по време на тези консултации. С това отварям и въпроса за видеонаблюдението. Има и Слави начин. Василев искам сега да чуем. Да. Не, аз ще да се върна на това, което каза преди малко колегата. Много е, именно защото трибуната на Българската национална телевизия е висока, много е важно хората, които имат възможност да кажат, че изборният процес в България подлежи на усъвършенстване, ние да го кажем от висотата на тази трибуна. Аз съм казал, че изборите са фалшифицирани. Аз казвам, че съмненията, които тегат върху изборния процес в България, са достатъчно основателни за ние да гледаме и на по-добра технология, и на по-добър начин на провеждане на тези избори. Това, което се каза днеска в среща при президента, а именно няколко неща ми направиха силно впечатление. Едното от тях е при отварянето на на изборната кутия на урните, това да бъде предавано на живо в интернет. И що да не го направят? Вие виждате ли причина? Това... От кого? Броенето на бюлетините и попълването на протоколите. 15 души с телефони, които снимат една урна. В Русия има такъв метод, който е организиран от държавата обаче. Да. Това, там целта е ясна, да се създаде впечатлението, че изборите са по-честни, отколкото те са, не го създава. Сега, тук може да говорим за такъв инструмент да се ползва, ако видим, че има проблем с присъствието на наблюдатели и застъпници в избирателните секции. Ще има. Ако има такъв проблем, наистина трябва да видим дали този инструмент ще ни помогне. Но от друга страна, трябва да се даваме сметка за нещо друго. Ако нашите секционни избирателни комисии са на това ниво, на което ние виждаме по техните протоколи, нали, едно наблюдение няма да реши проблема. Ако тези хора видим, че те не са добре обучени, че те не са достатъчно мотивирани, ако видим, че тези хора са твърде уморени, за да попълнят един протокол, който се оказа твърде сложен за тях, имайте предвид, че това, че някой ги снима, няма да промени качество на протокола значително. Антони, ние имаме друг проблем, който трябва да решим, за да можем след това да ги наблюдаваме. Но ако този, който брои бюлетините, знае, че го снимат 5 човека и това биха могли да бъдат и представителите на партиите, той тогава ще брои много по-внимателно.
Има ли логика? Те сега го гледат. Всички така се представят на партиите. Сега има ли логика, господин Гълъбов, в това, което казва? Нека да припомня. 2008 година Асоциация Прозрачно без граници предложихме да имаме регионални преброителни центрове. 2009 година беше отхвърлено това, но все пак успяхме да направим един модел, за да прережем връзките на онези изнудвачи, които тормозят хората по малките населени места. Да бъдат транспортирани урните в голям общински център, където да има достатъчно място, за да се наблюдава броенето на всички. Самия факт, че 11 години по-късно на тези срещи при господин Радев, дори никой не се сети да спомене, че имаме тежък проблем с контролирания вод в малките населени места и ако не изградим подобни регионални преброителни центрове, всички идеи от типа на ти броиш ще останат само дистанционно по математика. Димитър Димитров, това с видеонаблюдението как ви звучи? Тук един зрител казва, сигурно ще е много екстравагантно. Аз съм готов, бюлетина по бюлетина, искам всички да можем да ги видим. Чисто психологически за хората, които ще броят тези бюлетини, действително може да не е особено приятно някой да седи и да ги снима. Още повече, че в ерата на пандемия едва ли ще е приемливо да има прекалено голямо струфане на хора в едно място. Но ние можем да намерим всякакви пречки за това изборното преброяване да бъде колкото се може по-прозрачно, съответно и хората да му се доверят и да няма конспирации, че едва ли не всичко е фалшифицирано. Аз имам чувството, че толкова много въпроси са без отговори, в 12 без 5. Имам чувството, че едва ли не ние се качваме на някаква совалка, която трябва да излети в космоса и не знаем как да управляваме. Все едно за първи път правим избори. Не откриваме топлата вода. Има начини, има механизми. Въпрос е, има ли действително желание изборния процес да бъде максимално всеобхватен, максимално прозрачен, за да се постигне тази легитимност, за която говорим. Това ме притеснява. Иначе, със сигурност инициативата, която споменах, има своите косури. Със сигурност наблюдатели за темите са коренно различни неща, че това всичкото го знаем. Но гражданското участие се подсигурява именно чрез такива формати. И те са съвременни. Говорим за модерна изборна администрация. А още все едно сме в миналия век. Моля ви да отделим няколко минути, защото много хора питат за това. Не знам дали защото са в такава ситуация или се опитват да си го представят за хората, които ще бъдат под карантина. Обяснете, моля, парадокса на идеята в рамките на един и същи ден да ти е позволено да отидеш да гласуваш въпреки карантината си и в същото време да те губят. Аз тук искам да отворя една скоба. Доколкото аз разбрах, по-скоро има предложение, ако ти си под карантина, да дойде подвижна избирателна секция при теб, за да гласуваш. Тук обаче също е малко странно, защото ако, например, ти в събота разбереш, че трябва да си под карантина, защото си бил контактен на човек, който е с положителен тест, ти на кого да се обадиш, кой ще дойде толкова бързо да реагира? Регионалната здравна инспекция. Кой ще знае, че ти, който трябва да си под карантина, не си отишъл да гласуваш? Това стана ясно още преди месеци, че в РЗИ няма хора, които да ходят по места и да проверят дали карантинираните хора всъщност спазват тази карантина. Моят брат беше болен 14 дни, никой не даде да го провери. И всичко остава на една добра воля, ти седиш вкъщи. Това означава ли, че той, ако примерно е много запален да гласува, просто може да си обу обувките, да отиде в една секция, в едно училище и да си гласува? Технически погледнато, да. Най-вероятно технически това означава. Сега дайте да не говорим за изключенията, дайте се опитаме да направим правилото. Защото много хора питат за това. Да. За това питам и аз. Правилото в момента за подвижната урна е, че ти сам трябва да заявиш, че искаш тя да дойде. Това, което трябва да се направи като промяна в законодателството, е, че трябва да се разшири кръга на хората, които имат такова право. Това е само да, сега е за хора с специални нужди. Да, в момента нужди, е само хора, които са лежащо болни и някои от тях трябва да покажат телк. В момента ни трябва да го разширим на всички хора, които са карантинирани. Тук проблема не е толкова в самия механизъм как ще стане. Вероятно може да се намали срока за вкарване в този списък за хора, които гласуват с такава подвижна урна. В Молдова, между другото, е направено, дори в самия ден може да поискаш такова гласуване. Тук при нас проблемът е, че не е сигурно, че ние ще успеем да съберем хора за тези подвижни избирателни секции.
Това е проблема. Да, те трябва да бъдат ваксинирани, защото трябва да бъдат ваксинирани, но те най-вероятно всички, които участват в процеса и са на първа линия, трябва по някакъв начин да бъдат защитени, ваксинирани или да имат да са изкарали болестта. Но това е проблем. И колкото по-рано ние имаме представа какво ще правим с тези хора, имаме някакъв медицински протокол, знаем какъв ще е механизма, толкова по-лесно ще ги съберем. Знаете ли, докато слушам всички вас, изведнъж си казвам, ние мислим какво трябва да направим в различните ситуации с българите в чужбина, с хората под карантина, в тая ситуация видеонаблюдение. Това трябва, това трябва. И изведнъж си задавам въпроса, то не е ли трябвало вече ние това да го помислим? Загубили ли сме някакво ценно време до този момент? Защото и май да са изборите, ние само на тази маса колко казуси извадихме и колко въпроси повдигнаха те. Само една реплика. Реплика и Слави Василев. Спомнете си колко време ни трябваше, за да минем от цветни към бели бюлетини. Колко време ни трябваше, за да минем до интегрална бюлетина. Това е въпрос на модернизация. Това е въпрос на бавна модернизация на държавната... Слави Василев. Аз бих искал да засегна нещо, което господин Димитров каза преди малко, което ме впечатли много. Последните 10 години изборния процес в България, той не се е променил съществено, въпреки желанията на обществото. Машинното гласуване е само елемент, който показва всъщност как ние не мърдаме на никъде. И според мен политическата воля на управляващите, а те през последните 10 години, по-голямата част са едни и същи, е този изборен процес очевидно да не мръдне. Сега пандемията, дали ще ги накара да мръднат на някъде или не, предстои да видим. Според мен на осложнената обстановка ще се тълкува от страна на управляващите, че толкова е сложно положението, че дай да не пипаме правилата, защото в 12 без 5 промени не се правят. И големия въпрос тук не е толкова датата. Големия въпрос е по какъв начин българските граждани да отидат да гласуват, когато и да се изборите, дали ще са март или април, без значение. Големия въпрос е представителността на следващия парламент да е достатъчно добре гарантирана, за да може това, което се случва след изборите, да стабилизира държавата. Преди малко господин Димитров каза, че важно е да видим какво ще се случи от тук нататък. Нека да напомня, че 2021 имаме избори за Народно събрание, след което има избори за провеждане на парламент. Само отваряме една скоба. Представете си какво ще се случи. Ако... На президент. Какво ще се случи с президента? Ако изборите за Народно събрание не произведат кабинет, ние отидеме на нови избори и след това трябва да произвеждаме избори за президент. Къде отива държавата? Така че гарантиране на сигурен и достъпен за българските граждани изборен процес е отговорност на управляващите и те очевидно не се справят. Пише ви кмета на Въбел, четвърти мандат. Всяка бюлетина се вади една по една от урната и се показва на всички и тогава вече се разпределя за кого е. Това се разпределя за кого е, го приемам като в добрия смисъл на думата. Много хора говорят празни приказки, на обикновените хора като нас никой не ни дава думата или не ни пита какво аджеба виждаме. Много въпроси свързани с това. Ще има ли според вас достатъчно хора, които ще искат да бъдат, да работят в секционните комисии в тази обстановка? И това може ли да се окаже един въпрос, който изключително да усложни задачата? Един кмет, между другото, не знам дали е същия, не си спомням населеното място, беше малко населено място. Преди няколко дни каза, ние не можахме да намерим трима човека за преброяване, вие сега искате да намерим за три секции по 5 човека. Намерихме двама за преброяване, третия се записах аз. Това казвате. Ще имаме вероятно проблем с това. И ако има наистина нещо, което трябва спешно да се реши, това е, според мен, трябва да се повиши чувствително заплащането на тези хора. Трябва да се реши проблема с това дали те ще бъдат вакцинирани. Другия проблем е сега участие за снимането. Някои от тях може би може да не искат да участват в такова нещо. Така че има такъв проблем, той трябва да бъде решен. Но накрая искам да кажа нещо друго. Разберете, около нас много държави вече проведоха избори. Насякъде ги проведоха сравнително добре. България до момента е провеждала сравнително добре и тя избори. Аз не мога да повярвам, че ние ще сме единствените в нашия регион, които няма да се справим с това.
Мислите ли, господин Димитров, към вас този въпрос, мислите ли, че човек, който иска да гласува, няма да намери начин да го направи? И мислите ли, че улесняването на гласуването за тези, които не желаят по принцип, има някакъв смисъл? Предполагам, че въпросът е свързан с контекста на обсъждането за българите зад граница, защото крайна сметка, чисто технологично, на немалко от тях им коства сериозно време, сериозен финансов ресурс. А и сега ще бъде още по-сложно? Сега ще бъде още по-сложно, защото в различните държави има различни противоепидемиологични мерки. И представете си една огромна опашка пред българското посолство в Лондон, как би изглеждала, как биха реагирали местните власти. В крайна сметка, ние станах с впечатлението, че едва ли не познаваме българите в чужбина, че те не губим всяка връзка. В известна степен това е така. Но по места и с целия свят, години наред, са създани доброволчески мрежи, самоорганизират се хората, откриват секции, събират подписи. Преди тези подписи трябваше да са 40. Преди 5 години ВМРО, начело с Каракачанов, се опита да ограничи правата им под предлога, че пазят националната сигурност чрез изборния кодекс, което е тотално нелеп. България по-сигурна държава ли е днес от Турция, която в крайна сметка ни е и съюзник в НАТО? Не ми изглежда. Ние видяхме в нашето допитване, че предпочитанията за машинно и дистанционно електронно гласуване бяха много близки като резултат. С това, че ще въведем машинното, до някаква степен удовлетворяваме ли очакването и за не. Дистанционно електронно? Не. В момента, никога, в който го казах, разбрах, че въпросът е безмислен. Никога технологията не е отговор на криза на легитимност. Ако хората не вярват в самите институции, технологията няма да промени нещата. Строго погледнато, ние имаме нужда не от машинно гласуване, а от машинно броене. Ако се върнем в началото и си припомним 2013-2014 година, тогава с много активното участие на госпожа Майя Манолова, България закупи едни 14 000 фотокопирни машини, които ние изобщо не си спомняме какво се е случило с тях, тъй като им свърши ксерокс. Като свърши тонер касетата, те заминаха на някъде. С условието, разбирате ли, всеки от застъпниците да може да получи отделен екземпляр от изборния протокол. Време е да престанем да си купуваме машини. Ако имаме проблем с броенето, трябва да правим машинно броене. Ако трябва, ще сканираме бюлетините и ще имаме и електронен, и хартиен отпечатък. Това няма да реши проблема с доверието на гражданите в изборите. Кое би го решило? По едно изречение от всеки от вас, Слави Василев. Повече технология и повече отговорност на местно ниво за броенето на бюлетините. В момента знаете, че бюлетините се отварят в РИК. Какво пречи да се отворят в общинската избирателна? Не се отварят. Не ли? Бюлетините се броят само в секционната избирателна комисия. Там нататък резултата се произвежда на базата на протокол. Там ли се появяват уния протоколи и страните, дето после ги виждаме с хиляди грешки в тях? На първо място се проявяват секционната избирателна комисия и после се появяват в общинската или в районната избирателна комисия, когато протокол е грешно попълнен. Той е грешно попълнен, защото секционната избирателна комисия не е могла да го... Не е добре обучена, уморена е, протокол е твърде сложен за нея. И за мен, ако трябва да говорим как ще повишим доверието в изборния процес, е когато променим изборната администрация, обучаваме тези хора, имаме им доверие. Как ще направите разлика само между дали човекът е уморен или човекът съзнателно е направил грешка? Това е доста технически разговор вече. Доста технически разговор е това. Но имайте предвид, че този човек не е сам в комисията. Около него стоят представители на други партии. Ако той иска нещо съзнателно да сгреши, другите ще го контролират. Но ако цялата комисия не е добре обучена, ако цялата комисия е от хора в третата възраст, тогава няма какво да се направи. Мога ли тогава следния въпрос да ви върна? Ако проблемът с изборния процес в България е резултат на недобре обучени хора, нещо, което аз не вярвам, но да приемем, че е така, очевидно централната власт не може да намери, не иска или не може да се справи с това въпрос. Това е задача на политическите партии. Добре, ама те очевидно не искат да я свършат, нали така?
след като това е било задача и преди 10 години, и преди 15 години. А изборният процес в България сега, продължава да страда. Не разбирам точно какъв въпрос ми задавате, но мога да ви кажа моя отговор на проблема. Според мен трябва сериозна реформа в начин, по който тези хора се рекрутират. Вероятно трябва да се сложи, вероятно трябва да се промени структурата на инстанционните избирателни комисии, да има там държавен служител. И така, да. На практика, ако отидете, направите едни избори, ще видите, че това, което казват, то просто то звучи добре на теория, но на практика няма как да се осъществи. Искам тук, защото искам тук хора, други хора... Избраната, трябва да има постепенно настъпване на технологиите, трябва да има повишаване на капацитета на изборната администрация и... Но повишаване на капацитета няма как да стане. Да се повиши доверието. Много бързо искам да вкарам в нашия разговор още две мнения. Както хората пазаруват по един час в големите хипермаркети и въобще не се притесняват, ще се заразят ли, така трябва да отидат и да гласуват и не трябва да се преекспонира темата. И още едно. Проблемът на обикновения избирател да отиде до урните е, че не познава хората, за които ще гласува. А по отношение на първото мнение, точно за това става дума. Голямо помещение, в което хората вече свикнаха да се движат в зелени коридори, свикнаха да спазват дистанции помежду си. Просто трябва да бъде осигурено голямо помещение. Румънският опит показа, че това дава резултат. И това трябва да се използва. Но само ако ми... Класните стаи, голямо помещение не, ли са? Не, физкултурен салон. Физкултурен салон, спортни съоръжения. Спортни зали, да. И така. Наистина голямо. Да, където да има повече от една машина. Но тогава и наблюдателя има възможност да следи какво правят застъпниците, какво правят членовете на комисията, има ли пред секцията човек, който се опитва да подплашва избирателите или не. Това е работата на наблюдателя, но той трябва да бъде обучен. От 1994 година Българското сдружение за честни избори и граждански права настоява за постоянно действаща изборна администрация, която не само в деня на избора, те са държавни служители за деня на избора. Сега, но, които да носят отговорност за действие. Искам да видим резултати на основния ни въпрос и след това имаме няколко минути по минута за всеки от вас за финални реплики. Кога е по-добре да се проведат парламентарните избори у нас? Възможно най-рано в законовия срок казват 55,2% от участвалите в това допитване. Техният брой се увеличил с малко над 3% в хода на дискусията тук. Възможно най-късно в законовия срок казва 41,2% от участвалите в допитването. Те са намалели с 5,5% и малко се е повишил броя на хората, които казват, че трудно могат да преценят. Аз към края на този разговор ще се причисля май към хората, които казват, че трудно могат да преценят. Много сложно ще бъде вакцинационния календар и календара на изборите да влязат в... да бъдат стиковани добре. Ако успеем да вакцинираме хората, които ще бъдат членове на секционни комисии, онези, които ще се движат с подвижни урни и така нататък, това ще даде много повече сигурност на хората. Димитър Димитров, последни думи от вас. Преди 5 години близо 2 милиона българи гласуваха на референдум за електронно гласуване. Темата в последствие беше заметена, по ред причини и обстоятелства, днес то не и на дневен ред не изглежда реалистично. Говорим за гласуване по пощата в последния момент. Ако няма време, може би воля със сигурност няма да се приеме то, за да може колкото се може повече български граждани зад граница да упражнят своето демократично право на глас. То е тяхно право, те го заслужават. И за да бъде резултатът от вота легитимен, да бъде следващия парламент колко се може по-представителен, ние имаме нужда от този социален капитал. Българите в чужбина, младите хора, които масово не гласуват, трябва да бъдат привлечени с правилните и точни послания спрямо техните нужди. Благодаря ви, Даниел Стефанов. Аз мисля, че България може да проведе тези избори. Ние трябва да вярваме в това, защото тези хора, за които ние до сега говорим, всъщност са хора като нас. Аз смятам, че българите имаме сили да направим това. Можем да се организираме за промени. Може би не е сега момента, но пак ще повторя с това, с което започнах. В момента нивото на нашата администрация, изборна администрация е такова, че ние не можем да очакваме кой знае какво повече. Слави Василев. Гласуването, без значение каква ще е датата, е политически акт, който върху който се основава бъдещето на България в политически план в следващите 4 години. Много е важно хората да имат доверие, че могат да излезнат, да гласуват свободно,
да гласуват без да се притесняват, че бъдат заразени и да упражнят правото си на глас, защото в противен случай ние ще видим отново протести, ние ще видим отново сътресение на политическата сцена и България изостава по всички фронтове. За да може да започнем най-сетне да догонваме опашката на Европа и да не бъдем вечно там, е необходимо повече граждани да излезнат и да гласуват тогава, когато бъдат изборите. Антони Голубов. Само ако позволите последно нещо. Разликата, нито единия, нито другия избор тази година ще са решаващи за пренареждане на политическата констелация. Те ще имат преходно значение. Но този път, за първи път, имаме малко повече стратегически ориентири. Какво трябва да се случи през следващите 7 и през следващите 10 години? Това, прието веднъж, ще постави рамки на всяко следващо правителство относно приоритетите, които трябва да следва. Това все пак е обнадеждаващо, защото отиваме към избори с малко по-ясна картина за това какво ни предстои. Аз мисля, че следващите избори, реплика на репликата, имат шанса да променят по значителен начин политическата карта на България, като сега управляващите вече отидат на политическото бунище. А вие, Даниил Стефанов? Какво да ви кажа? Това е политически разговор. Той е възможен само ако има някакво доверие, че когато ти ще гласуваш, твой глас е правилно отразен. Ако ние постоянно говорим, че това е под съмнение, този разговор просто няма как да се състои. Той е безсмислен за хората. Димитър Димитров, повече от половината хора казват, ако може изборите да са на 28 март. Има ли достатъчно време, така че повече от тях да вярват, че всичко ще бъде организирано както трябва? Как ви изглежда? Времето е крайно ограничено за мен, но трябва да се намери начин колкото се може повече българи да участват в изборния процес, колкото се може по-представителен да бъде новия парламент, колкото се може по-адекватни и ясни политически послания да стигнат до гражданите, за да ги активизираме и да упражнят правото си на участие в демокрацията. Защото ако гласуват 20 или 30%, за каква демокрация говорим? Ако отново имаме 4 или 5 партии, като тези, които в момента са в парламента, за какво качество на парламента говорим? Парламент, който не е виждал министър-председателя си вече повече от година. Той се появява или на някой брифинг, така изневиделица, или от джипката си говори. Това не е представител на демокрация. Можем ли да очакваме големи изненади, господин Гълъбов? Нека да кажа две неща в много кратко време. Добрата практика е да започнем с тези промени, но те да важат за следващите парламентарни избори. Това е добрата практика. Ако продължим този разговор, да направим промени в изборния кодекс, които да важат за следващите парламентарни избори. Приключваме тук този разговор. Благодаря ви много за участието в предаването. На нашите зрители за това, че бяха много активни с конкретни въпроси, което показва, че следят наистина изкусно събитията с организирането на изборите. Ще имаме още такива предавания. Надявам се. Приятна и спокойна вечер.